Ассамблея в реку бачить. Ні, не искаме възпроизводството повече на тази политическа класа. Ние, гражданите, за да можем да кажем своите идеи за България, трябва да имаме достъп до медиите. Но голяма част от медиите са собственост на световната олигархия, същата тази, която готви война на територията на Европа. Затова аз предлагам тук от митинга да гласуваме искане до съвета за електронни медии. Там, дето стои онзи мъж с папионката, Георги Лозанов, наречен от гражданите Пингвинчо. Този съвет за електронни медии ще трябва да впише в правилата за електронните медии, че Българска национална телевизия и Българско национално радио предоставят ефирно време на гражданските организации, но не на соросоидите, не на всички уния, които са на хранилката на Америка за България, на Сорос, на Хелзински комитет. Всички тези организации работят по програми от командни центрове и единствено и само тези програми се финансират. Каквото им напишат и те го изпълнят, получават финансиране. Тези организации не са със свободна воля, както ние тук присъстващите. Ние имаме своята свободна българска воля за суверенитет, за независимост на България, за това, защото единствено, ако си суверенен, можеш свободно да се развиваш. И икономическия суверенитет загубихме, и военен, и политически, и територия губим. За това, че аз по-скоро, колкото може повече българи, трябва да излезем следващата неделя. Кажете го на вашите роднини. Времето от тук нататък става по-благоприятно. Ние трябва да излезем и да кажем не на тази политика. Вървете си, ГЕРБ, ДПС! Стига с купуването на гласове! Вървете си, всички вие, които не можете да отстоявате нашата родина! И така, в заключение, ще направим декларация до СЕМ, до Българска национална телевизия и Българско национално радио, и ще искаме ефирно време всеки ден по един час в прайм тайма. Браво, капкайка! Приемате ли? Изпращането на декларация, моля, гласувайте! И така, събранието на народа гласува, че изисква ефирно време в националната телевизия, която е плащаме ние, и в националното радио. За да може да се чуе гласът на суверена! Браво!